3 часа преглед на основните новини на Българското национално радио. В студиото е Виктория Илиева. Политици и представители на бизнеса обсъдиха основните параметри на икономическата криза, както и мерките, които предлагат представителите на управляващите и опозицията за справяне с последиците от световната икономическа криза на първата от поредица дискусии между политически сили и бизнеса в навечерието на изборите. Aici e Radio Activitate. Oh baby,